Добър ден, познавам ли ви? Аз мислех, че поне вие няма да ме забравите. Аз съм съдията, който ви осъди на смърт. Мога ли я седна? Да, спомням си. Аз мислех, че са ви разстреляли веднага след 9-ти. Не. Размина ми се с доживотен затвор. Призна се, че не съм чак толкова лош съдия. И какво ви води сега при мен? Как сте? Как върви животът ви? Какво стана с театърът ви? Заех се с постановки, които бяха обречени. Това беше и причината за затварянето на първи ми театър. Може би кошмарните нощи от следствието в РАО се бяха завърнали, че да зададат единствения истински въпрос. За какво беше всичко? Когато партията рече да каля своите рожби, тя ги топи в най-черния катран. Нямаше никакви доказателства, нямаше нищо официално. Важното беше да се окаля ореолът на принципната си честност. Направо закриха и втория ми театър. Дори не се посвениха да свършат това по твърде непохватен начин. Закриха театъра по санитарни съображения. От стотиците приятели останаха шепа хора. От хилядите почитатели почти никой имаше един изход, чрез който можех да обърна нещата. Изход, който се предоставяше на всички като мен. Да коленича, да се покая, да помоля за прошка и за доказателство, че съм искрена, че се самоплюя. Защо сте дошли след толкова години, полковник? Не за да ме питате как съм. Видите ли, аз съм вече стар и негоден за работа. Нямам приходи, нямам и близки. Докато бях млад, можех да поработвам, но в нищо вече не ме бива. А според присъдата ми съм лишен от правото на пенсия. Дори и за времето след излизането ми от затвора. Мои колеги юристи ми казаха, че ако представя подписано свидетелство от хора като вас, които съм осъдил, може поне частично да ми се върне пенсията. И какво всъщност искате от мен? Моля ви да напишете, другарки, че съм водил делото справедливо и честно. Вие ме осъдихте на смърт? Наистина ли бяхте убедени, че трябваше да ме разстрелят? Да, бях убеден, че за такива хора като вас, дяволи, на земята няма място за тях. Затова ви осъдих с чиста съвест. Но присъдата не беше приведена в изпълнение. Но това не беше по моя вина. Полковник, щом сте ме осъдили с чиста съвест. Заповядайте. Много ви благодаря, другарки. С Богом. Виж ти, когато човек не може да срещне бившите си приятели, среща бившите си съдии.